Добър вечер! Сега ще ви разкажа една поучителна история за един царски съветник. Имал един цар, един свой съветник, който се отличавал с това, че бил патологичен оптимист. Каквото и да се случило в царството, той винаги гледал оптимистично на нещата. И дежурната му реплика била: може пък да е за добро. Цара се дразнил много от това, ама какво да го прави? Немал друг съветник. Веднъж двамата, царя и съветника, били отишли на лов. Обаче съветника нещо бил разсеян и така стрелял и без да иска отнесъл палеца на десната ръка на своя господар цара. Едва спасил цара, текнала му кръв, едва го спасил. Като се поправил, викнал съветника и рекал: какво да те правя аз сега тебе? Ти ме усъкати за цял живот. Ти знаеш какво е значението на палеца на ръката, елепа на десната ръка. Значи, не знам дали да ти не оттеча главата, да твоята отсечена глава заради моя отсечен пръст. Съветникът ги е рекал: ужасно съжалявам, Ваше Величество, ама кой знае? Това деви нема си ги палеца, може па да е за добро. Тогава царя вече избухнал, побеснел и не можел да издържи и казал: и аз ще дам на тебе едно добро. Сега ще фръла в затвора, до края на живота си ще лежиш там. Ще ми се прави он на отворен, било за добро, че ми отнесъл палеца. Минало време, съветника си лежал в затвора, в килията, без никакви изгледи да бъде пуснат. През това време владетела, понеже много обичал да пътува, заминал със своята свита на околосветско пътешествие. Обаче станало някакво корабокрушение и те едва са спасили на един остров, тропически остров. Обаче за тяхна зла участ острова бил канибалски. Там живеели човекоядци. Вожда на човекоядците сбрал всички пленници и казал: сметам, че ви става ясно, що ние сме човекоядци и ще ви ядеме. Обаче ти и посочил крава. Излезли малко напред. За тебе имам една добра новина. Сиги, ти имаш огромен късмет. Нашата религия, защото ние имаме религия, колко и вие да ни сметате за диваци. Нашата религия забранява да ядеме човек, кой има някакъв физически недъг. А па ние видееме, че на тебе ти го нема палеца на десната ръка. Така че тебе няма да ядеме, тебе ще те освободиме, ще ядеме лодка и връви за глава, т.е. там, откъде си дошъл. Тръгай, а другите ще ги ядеме. И цара се прибрал. Пътувайки до своята държава, той размислил много върху живота, това къде му се е случило, как се е спасил и още първото нещо, къде казал, че трябва да се свърши, като се прибрал, е да извадат неговия съветник от килията. Викнал съветника и му казал: знаеш какво, ти беше прав. Края на краищата, оня ловен инцидент се оказа за добро. И му разказал какво му се е случило на тропическия остров. Накрая завършил: прости ми, че се отнесох така строго с теб. Тогава вечният оптимист отговорил с усмивка: няма нищо, Ваше Величество. Всъщност, това, че лежах в затвора и останах тук, това се оказа за добро. Краля пак казал: виж какво, писнало ми от твоите лафове и така нататък. Кое му е доброто, че ти си лежал толкова време от тъмница? Кажи ми, кое му е доброто? Обясни ми и няма да те върна обратно. Тогава съветника му казал спокойно: ако аз не бях в затвора, Ваше Величество, щях да дойда с вас на тропическия остров. И тъй като аз нямам физически недъг, уния пичове там, за да не останат капо, щеха да освободят вас, обаче щеха да остават мене. Така че за мен е за добро. Щеха да ме изядат. Ама сега съм жив, цял и никой не заплашва да ме изяде.
Въздъхнал царя и рекъл: не мога да се боря с тебе. Това, че и двамата сме тука, явно е било писано да стане и те така. И те така.